Здравейте, фишинг маняци! Днеска сме на гости, по-точно аз, защото Теодоси го няма. Сме на гости на Щилян и брат му Стойчо. Между другото, голямо съвпадение, моят брат така да Стойчо. Да, това е много рядко. И моят брат Стойчо, и твой брат Стойчо. Голям кеф. И ще ходим да търсим така наречените бабаките. Нали така? Ами, защо така си казал? Чернокопи. Аз не съм казал, аз съм на гости, където ме закарат и там отиваме. И така. Ще ловим, има си вятър, сутринта е запад, приготвили сме сега вариците. Значи, на моя точка ще ходиш? Отиваме на специалната точка. Ще проверим. Ще отидем и да. Да проверим специалната точка, защото миналата седмица Стойчо ги е накъртил между другото. Щупиваме зъбите на чернокопите. На забачите. И така, днеска сме в по-удобна лодка. Супер е. И така... Да видим, ще повръщам ли днеска? Задържиш мъжката. Изпих си хапчето. А, между другото сме влезли от Приморско. Ето го Приморско. Готови ли си чаще? Да. Сядам. О, сега по едно кафен си изпиваме и... Чернокоп, здравей, здравей! Аз тръгвам на топ чепарете. Той е с чепаре на... На Иван такси ли каза? Да. На някакъв... Това ли е карнобатския майстор? Не. Не, това е... Това е в морето го намерих. В морето си е купил чепарета, значи гледайте какво става. Взимайте пример, отваряйте дюканите. Което има за продаване, е тук вътре отваря дюканчето и продава чепарета. В сезона е явно успешно. Между другото, много е фанал. Така точно. Ще ги видим. Те са на черно. И така, ще пробваме. Ще видим. Моята кутия ли? Няма проблем. Тя е затворена. Първо пускане. Първа рибка. Да видим, едничка е. Едничка, чернокопче. Хвърляйте долу. Средна дистанция, не е най-долу. И още от чернокоп, между другото. Ще следя, къде е кърпичката сега. Ай, първа риба запис. Оп, Штилянчо. И той. Значи, така опъва, все едно или съм натоварял чепарето, или за гърба съм хванал. Може са две, бе. Две са? Браво! Надолу, бе? Да. И е доста хубав. Доста хубав е чернокопа, да. Удари ме, човек, брутално е, бе. Удари ли е? Не, бе, тук е. Брутален удар, ти казвам. Брутален удар. Да. За опашката. Брутален, ма, аз бах ти. Да, да, те са. Обаче е хубав. Хубав чернокопец. Еми, ти на кого изсвали? И ти да, ли на розово? Да, на розовото, на тебе съм. Много хубав чернокопец, да. Понаедрява, бе. Не е като преди две седмици. Ма така здраво е за хапа, че иска да му... Оп, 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 о, яс. Оп, айде.
О, тук ги натвари. Тук ги натварих яката работа. И макарата също е много добра. Направо беше като товарния влак, ма спря. Но да не е за газа. Не. Да. А, за газа ли, бе? Стига, бе! Айде, бе, натвари се, бе. Добре. То вече е за остата. Един има за остата. Оп, още един дойде. Опа! Двечки. Два броя за героя. Ох, майка ти, кукичка. Аз имам, бе. Аз имам купони, то най-различни. В смисъл, смесени са пак птица. Най-добре е така, прещу. Да си имаш две различни. Горе е. Горе е, батко. Да. Дига нагоре малко. Не знам, аз запанах някакъв задър. Но ето. Айде на път. Има... Виждаш коста. Где е коста? Това са три. Или 4, или за гърба едното. Да. Много, много брутално се обено. Това беше само дума. Ех, закорема мамичката ти. Много хуй удари правят, като са заперки. И капитан Стойчо навкара в рибата. Ето ги два броя. Ловим яко. И Стойчо от заре също не мога в момента да го хвана, обаче има риба. Охо. И аз имам. И работата е много на добре. Набарахме пасажа. Капитане! Много добре. Много добре. Хубав чернокопец.
заобикаля. Пускай коцата. Пускай коцата. Нека ще аз по носа, трябва аз да я пусна. Да? Оп, оп. Оп, оп. Да, човек, ни то не ми дава. Ни дава да пуснеш, бе. Да, сега да не можеш. Да, и да се закотвиш. Той парашут мога сложиш в момента. Няма разлика. Няма ли? Парашута ми убива около половинка метър. Не е малко. Ни в момента на това насушно. Обади се на това. О, о, това беше. Но, вай, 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 вай. Това го скараме. Две. Да, вечка. Сеч, сеч. Да. Сеч. Пак на долната. Той ще е капазин за опашката. Стилянката, а, две-три риби, гледам го, това са повече. Не, бе, не е за опашката, бе. А? А, не, за дръжта. Не, и аз фанах през това време. Оп! Оп! И аз фанах. Как шук до яката работа. Е, пак ли се откачи, бе? Поста, бе. Жора взел се от китайските куки. Нали? Да. Ах, какъв хейт по Жорката в момента. По Жорката на топче парета, какъв хейт. А, гамакацута, Жорка? Няма такова нещо. Няма. Бабакитчето. Скукна. Сменихме мястото, защото там беше доста рядка рибата. И сега пускаме да видим какво става. Колко метра, капитане? 32, значи пак дълбоко ще шикуем. Да видим. Ай, сега ще се нафаним ли или няма да се нафаним? Долното ли показва нещо или? А, фанах я. Фанах я. Браво е. Чакай още 4. Меле. Ей, дали се откачи? Не, тук е. Тук е, тук е. Топък може да не хвана. Когато нашите работят, твоето мълчи. Така, сменихме и вече сме в селото. В селото е яката работа. Хора от всякъде, слушаш им разговорите. Мога да се намесиш. Да. Може да има двери. Две риби от кога не съм хващал. Да, хващам. Пускам. Домата. Ето. И джига отдолу. Сменихме мястото, защото през целия ден рибата е много рехава. Съл риба има, но не яде. И постоянно трябва да сменяме местата. Капитана ги търси постоянно. Тук много хубаво натежа. Предполагам, че за перката, за гърба. Да. За коремчето. За гърба, моето къде е? Айде, селян, че той извади. Среден размер, чернокоп. Не от най-дрия, не от най-дрия. Това е.
рибата е пръсната. Всичко трябва да става с голямо... Идва ли бата? Всичко трябва да става с голямо местене явно. Къде ще се съблича? Тя жига, ето и аз фанах веднага. Всичките ловим. Оп, двойка, тройка. Браво. Тройка ли? Извади ги хубаво. Извади ги. Опа, тройчица. Светата тройчица. За сифте днес между другото три риби. Явно пасажа е по-голенчик. Вим аз колко съм се записал? Две. Аз съм се записал Мико, четири куки, две е добре. Ето го. И между другото тия чипарета сам съм си ги правил. Да ме извиняват всички майстори, обаче някой път си слагаш твои си. Ето го. Юзури, между другото, ех как е отрязан, изяден. Юзури съм си го връзвал колкото подец. Майсторската си го връзвал, не? Ама чак майсторската, колкото мога. И аз съм се учил по YouTube видео. То ми дава такова, ме. И ти дава такова, ще да пуснеш. Само пуснем долу. Да, сече. Набарахме пасажа. Набарахме пасажа тука. Голяма сеч става. Щилян направо ги пука. Не, две. Три. Не, две. Обаче едното е за гърба. Живо на Щилянчо. Майсторски ги вади той. А пак там отсреща е перла. На бай, точно бившата резиденция. Дето знае къде да. Ооо, много хубаво. Ето го, веднага е. С тия говори ме лови риба. Оп, пак две. Те е добре по две, по две. Шляне, давай. Че имаме да наваксваме от сутринта. Ех, майка ти да еба. Къде влезна? Ех, майка ти. Става някаква суматоха, когато има риба. То точно тогава, забелязал ли си, че точно тогава става? Ще само гелпиш, ще скъсаш нещо. Ето. Много интересно. То наистина не идваше като такова. Ето го, попче на джига. Попченце. Това не е дракон, да? Попче е 100% попче. И всичко фаща. Дай го скоро. Вижте, якия скорпит Щилянчо. Много добре. Я малко го завърти, е на там, да не е по слънцето. Много красива риба, батко. Браво. Я го завърти малко. Супер. Значи паренцето на Щилян, скорпит шампион. Върви. Утихна за около час, сега излезе обърна вятъра, излезе северен вятър. Пак се облякахме, преди това бяхме тенски.
Рехава работа. Почнахме вече втора кофичка да пълним, което е някакъв напредък все пак. Но много труден риболов. Рехава е рибата и най-важното е, че капитана отзад ги вижда на сонара му. Има риба, обаче не ще да я яде. Не е така настървена. Свършим едната батерия на камерата. Обаче искам да видите само какво се случва в морето в диапазон за около 20 до 30 минути. Промените идват рязко. Както е тихо, спокойно, слънчево и изведнъж излиза вятър, мъгла, тъмнина и времето се разваля. И лошото е, че и няма и риба. Ако имаше риба, щяхме да половим, обаче от един час не сме хващали. Ай, отиваме леко към реката. Така. И другите колеги от заря ще я мъчат. Още. Това е. Приключва риболовният излет. Приморско, това е приморско, вече едва се вижда. Полека, полека. Полека, абсолютно. Гот. Иви. Я да отворим чантата. Сега, пак казваме, риболова беше изключително труден. Пръсната риба, не атакуваща стръвно и въпреки това от 8 часа сутринта напълнихме една хладилна чанта горе-долу. Все пак е някакъв успех, нали така, момчета? Някакъв успех е на това, няма ни. И така. Ма много трудно, да. Въобще по едно, по две, по едно, по две. Не беше чипаретата. Пробвахме всякакви чипарета на много майстори. Между другото някакъв хърноматски майстор също много му беше чипарето щилян на него. Да. И така. Не беше от чипаретата. Просто беше трудна рибата. Айде, чао и до нови срещи. Гази бутуша. То се е дигнат максимално горе. И колко гази къде? Поне една ПД има, 25 цента има поне. Че толкова е плитко, па? Еми, наидва ни за Орахмина, видя ли? Да, за Орахмина. Защото беше по-навътре.